Добринка Шутева от село Градево ще сподели с нас чувствата и мислите си на едно новородено. Аз не мога да си дам отговор на много въпроси, които си задавам. Какво изпитва малкото дете? Затова аз написах едно кратко стихотворение за чувствата и мислите на едно новородено. Малко бебе съм аз, току-що родено, в пеленки чисти, с любов от теб пременено. Светът не разбирам, денят не познавам, но спокойно ми е, щом до тебе съм мамо. А ти, с вик болезнен и с любов голяма, роди ме, мамо. А аз, с плач божествен, от води задавен, възвестих за идването си на този свят. Да, първи плач и първа глътка въздух. Какво божествено начало и върховен миг за мене е това. Благодаря за всичко, мамо. Благодаря и на теб, докторке в престилка бяла, че ти първа от отробата на мама телцето ми влажно с трепет си поела. Благодаря ти. На този свят жената трудно ражда, но не по-лесно е и на оня, който се ражда. А ти, ако ще ако моя, помогна на двама, на мен и на мама. Ти с много нежност пъпчето ми върза и смело пъпната ми връв преряза, за да мога само да дишам и живея, но пак с помощта на нея. За това благодаря на всички. Бог ви благослови, благославям ви и аз. А с моите мънички, стиснати в юмрука ръчички, аз казвам на всички: родих се, здравей, живот! Уникална сте, уникална на този хубав, прекрасен ден!